Здравейте хора, с Манито Gamer BG и днес ще играем на Clash of Clans и тук до мене Не е 1060. така че и сега съм се заредил армията само малко по-си. И аз още нямам как да видите, ако той не ми покаже. Да, аз ще им покажа пък. Ти не се приемате. Това е директ, вече го знаете. Който е моят брат. И аз на него. Това е един друг мой приятел. И ето го и Ники. Така, виждате ли армията? Ето я. Да, аз им я показвам. Той си има един бомбер, дето притичва между матките. Точно така. Купан! Имаме на купон. Сега, айде да направим чакам, ще искаш ли? Айде, кой ще бие? Аз с тебе, искаш. Да. После аз тебе. Как те правя? Се. Между другото искам и донейт. Айде, така. И атак. Айде. Готов, атак. Watch live. Пак ти имаш това. Кое? Имам го и ти го имаш. Не знам, че го имам. Но ме трябва малко да ми види. Не. Те барберите ти ще умрат, бе. Ме интересува. Не. Айде сега да оцели арчерките. Да, ще оцели арчерките, хора. Ей! Давайте бе, бой по гигантите, бе. И по арчерките бой, айде. Сега с процент, защото. Ей! Пак сваля на един удар, бе. Не бе, не на един, на няколко, на 3. Ама ти арчерките помагаха. Пусни си донейта. Окей, също. Няма ти изчезнеш, споко. Свършва атака. Окей. Не, също не. Ще посъдай това. Айде. Майкя! Ужас! Ама това са боите от Дирекс. От Дирекс, беги. Не си гънка. Майко, какво правя тези? Ти писи половината неща. Не, баш. Ей! Is game is life. Аре сега с тебе искаш ли? Поръч ми даде няколко арчера на трето ниво. Аре да видим как ще се справя с Айде, тебе. давай. Спарта! Спарта! Отново. Така. Ма що е това село, бе? Това е гато слабото село. Какво? What? Що бе така селото, бе? Леле! Не! Леле! Затова забравих. Ма ти имаш донейтната. Дай да взема поне 50%. Не! Чакай, аз имам арчери, вярно. Не! Защо си толкова тъпи арчери? Дай бомбера поне да щупа оградка. Между другото, това не ми е Не! самото. Хакер. Хора, той е хакер. И добре хора, сега ще си направя тук една битка с тези джайанти. И това. И тия жълтите. Това е барберени. И лоубрейкерите. Не може да кажеш 5 часа. Лоубракерите. Брокерите. Брак. Брок Лестър. Брок Лестър. Та хора, ако чуете защо не нападам никой. Там. И то няма го нападна. Не, и то няма го нападна. Ноуп. В момента, ако чуете атака, това не е моята атака, това е... Аз игра сам. Да, ти си играеш сам.
Гати гадното звучи. Сега си сам. За съжаление. Окей, спорта. Кабуш, кабуш. Кабуш! Не! Окей, някои от гигантите ми ще умрат и... Айде, щупете, бе! Щупете го, бе! Дайте. Дайте! Мортър! Щупете мортър! Хора, съжалявам за това. Това ще бъде цензурирано на клипа. Малко. Ако ви дразни забиването, съжалявам, хора. И предишния клип всъщност нещо забиваше, ама не знам защо. Аз докато снимах не ми забиваше нищо. Айде щупете яче кулата, бе, ретарди. Окей, щупих яче кулата. Той се бие сам. Самотник. Ма вижте го каква батка е, бе, хора, той сам ще се справи. Не му трябват приятели. Мой съдър. Аутсайдер. Ето, сам се справи. И сега с Fire Camp ще се справи. А тия тук чупят наред. Просто никакъв проблем. Не ги интересува. Не, те минават по всичко. Ма тия двамата пък все още е такова. Тия двамата все още е. Мътни. Аз в момента не видам. Неразрушимите. Хора, съжалявам, защото ще малко. Тук ще пак дадете лайк. Никой не ви спира да дадете лайк. Не се чудете, що се смеем, няма да ви кажем. Стига сте ми писали! Ехо! Ще дам аз едно ехо. Айде! Хора, тази тя ми пишат. Мек як се спуква смях. И вкара мен да се смея. Дали си правя нова армия? Хайде си направя. За може да видите аз каква армия използвам. 2 бомбера. И... Охо! 10 джайанта и останалото барберени. Браберени. Тъй в този клип пак ще ви покажа тагът ми. Можете да го напишете и да ми пратите покана. А можете да напишете и вашия таг в коментарите и аз да ви пратя покана. Все тая. И добре хора, значи ще спра до тук клипа на пауза, за да ми се заредат хората. Добре хора, върнахме се и виждате армията ми е пълна, нали? Да се обера тук еликсира, знаете, че на клипа ще ви е много бързо станало, обаче доста трябваше да почакам аз. Ами хайде да почваме да се биеме. Най-напред да ви покажа. Аз съм в Silver League, ако сте забелязали в началото на клипа. Ще имам голям бонус, ако го взема на макс, 3 звезди демек. И съм на 64-то място в Сребърната лига, ужас.
И в клана също съм паднал. На 21-во. Опа, чакайте. И при приятелите ми съм паднал на 5-то. И айде да се биеме. Какво ще кажете? Аз окей. Хм. А в момента си гледам нещо фето. Тебе кой те пита? Ти. Аз? Ти. Айде стига си разказвал вицове, бе. Ти. Никой не те пита, никой не те е питал и не те харесва. Всички те мразят. Ти. What? Искам нов приятел. Шегувам се. Ние с него сме си най-добри приятели, откакто се запознахме. Дори си спомням как се запознахме. Даже По най-репятския начин. той ми подаде ръка, питаме как се казвам, аз му стисна ръката и казах, че се казвам Анди. Лол. Най-доброто запознаване, хора. Не казвай, че съм слабак, защото той ще го подмина, но го подминавам. Не, ще го се. This is Sparta! Дайте сега едни лоубрейкърчета. Не бе. Супер. Окей. Не! Ретарди! Защо нападнахте това, бе? Поне ярче кулата му е на първо ниво. Не, майче му е на второ. Да, на второ му е. Та хората, ако искате, ако и някой от вас играе Clash of Clans, може да джойне в моя клан, той се казва BG и червено на бяло. Това. Тагът. Не тагът ми... рисунката, айде. Че забравих как се казва. Донайте на хора, скоро ще правя клип туториал как да обработите вашите клипове с Scan Master. Добре, ето още един, който отиде сам да се бие. Той е просто някакъв спартанец. Мисля си, че е от най-силната армия. Защо чупите стената, бе? Имаш чупена стена на две места. Окей. Те тук си чупат до края на битката. Тези поне ще вървят заедно като най-добри приятели. Best friends. Това виждате 5 арчер левел 3, това е донетнал Пръч. Така му името. Пръч. Никой не иска да завиква, но Пръч. Аз му донетнах. Какъв ти е проблема? Аз реших, че тия се разделиха барберините на една страна, джайантите на другата. И поне имат мозък да се разделят. Той ми показва в момента някаква снимка в YouTube. Ще да кажа във Facebook. Той има джембокс. Аз кога ще имам джембокс? Ето видяхте, взех 3 звезди и 2600 злато бонус беше. И 2600 еликсир бонус. Лево Трибър. Владко Мастър нещо си. Ей! Гати яката армия. Искам Уис. Уисче! Добре, хора, това ще бъде края на нашия клип. Ако ви харесва, дайте палец нагоре. Абонирайте се, ако искате още да видите останалите ми клипове и да ме подкрепите, споделете клипа, за да видите и вашите приятели. И напишете в коментарите какъв е тара, за да ви добавя в приятел или дали вие искате да ме добавите мене. Добре, и айде, чао!